Здравей, Антония! Много се радвам, че имаме възможност да си поговорим днес за един от най-любимите ми, а може би и фаворита ми чатбот, госпожица Фиоре на Casa de Fiore Spy Medical. Ти си човека, който стои за този проект, така да се каже, майката на госпожица Фиоре. Или най-малкото възпитателката на госпожица Фиоре. Така че ще ми бъде особено приятно днес да поговорим за чатбота зад кадър. Как се стигна до решението за госпожица Фиоре? Какви Здравей, проблеми Ели! да решите? Здравей, Ели! За мен е голямо удоволствие, че успяваме след толкова време на работа да успеем да разкажем повече за нашата госпожица Фиоре и за това тя как работи и ни помага. Идеята започна съвместно, че знаеш, след среща с теб и с така много а, подробното разяснение, обяснение с всички примери, които ни подаде и демота, които гледахме. Не ни изискваше много време да се решим да ползваме чатбота като неразделна част от започването, стартирането на един изключително нов продукт и хотел, който традиционно заложихме изключително много на технологичното развитие в целия хотел и това беше една страхотна добавка, която ни улесни изключително много процеса по отварянето, по внасянето на всичката необходима информация, която гости и всички заинтересовани страни да получат чрез госпожица Фиоре. И така започнахме дори да я ползваме на сайта преди самия хотел да бъде отворен миналата година, 2022, 3 март официално, но всъщност госпожица Фиоре много по-рано заработи преди дори хотела да е отворен и до момента е само положителна насока и продължаваме да я така използваме максимално, за да ни улеснява и продължава нашата работа за напред. Тъй като хотел още не беше отворен, когато планирахте, работихте върху госпожица Фиоре и както каза, я пуснахте преди хотела да отвори, имаше ли разлика между очакванията, какви проблеми тя ще решава и всъщност след като вече хотел отвори, тръгнаха гостите, персоналът, също нов персонал и той се учи и проблемите, които всъщност се оказа, че тя решава? Не, просто донадградихме, защото в началото базовите неща тя успяваше да отговори, но в процеса на работа и ние направихме много промени в течение на това, че се сблъскахме вече с гости, с самото обслужване, това да надградим, да доработим и ние нашата политика за всякакви допълнителни услуги и неща, които предлагахме в хотела. Така че тя имаше базата, просто в процеса на работа донадградихме с допълнителните неща, които ние направихме в хотела и ги включихме за нашите гости. А как се стигна до аватара и Фиоре, хотела се казва Фиоре, името е така да се каже, се разбира защо Фиоре, но как се стигна изобщо до избора на персона, момиче, до създаването на този аватар? Какви бяха мотивациите, по какъв начин стигнахте до нея? Фиоре лесно го избрахме. Това за нас е домакинята на хотела, така я асоциираме. И задължително пасна женски образ на аватара. Така да се каже, че сме гостоприемни, че тя е усмихната, лъчезарна, нали, това, което искахме да бъде лицето първоначално на нашия бранд, на хотела. И хората още сблъсквайки се с нея, да разберат, че и на място ще очакват същото отношение, топло така държание и наистина се стараем за толкова време напред хората, гостите, които идват, винаги с усмивка, така с положително, с персонално отношение към всеки. Тя много ни помогна още в началото с това да ни даде някакъв облик и на самия екип тук в хотела, които сме.
Много сладко. Интересен е момента за намирането на фотомодел, който прилича на Фиоре, за снимките на територията. Нали, обикновено хората първо си имат някакви фотомодели, след това те инициират изображението за аватар. При вас е точно наопаки. Случайно ли стана намирането или съвсем целенасочено търсихте момиче, което да прилича на аватара Фиоре и дали беше трудно да се намери фотомодел? Не, никак не беше трудно, понеже момичето беше предварително се знаеше коя ще е. Имахме образ, тя просто пасна идеално на самия аватар. Млада е, не е фотомодел, съвсем нали, нормално момиче, студентка, но страхотни снимки още в началото. Те бяха след откриването на хотела, около месец след това ги направихме и със самия чатбот и пускането на снимките с образа реалния, се затвърди това у хората, че наистина се едно си комуникират с нея, де-факто, с момичето от снимките. И това само ни донесе допълнително много предимства и възможността да очовечим образа и нали, като реален човек, който стои зад платформата. Говориш през цялото време, ние само ти ли работи по Фиоре или имаше екип, който организира? И всъщност беше ли трудно да планираш и да направиш чатбота? Да, ние, тъй като сме екип, работихме усилено, основно аз, но и не само. А, екипа ни е доста сериозен и приемаме всякакви предизвикателства, но бих искала тук наистина да благодаря на теб, Ели, тъй като без теб нямаше да успеем изобщо нито в срокове, нито да създадем правилната структура и функционалности на хотела. Тук абсолютно ти се доверихме. С екип направихме структурата на самите главни карусели, какво да включва като информация, но надграждането и вече отговарянето на въпроси беше по-скоро моя част, но и в процеса на тестване, така да се каже, на самия чатбот, какво отговаря, какво съм пропуснали, какво не сме включили и така нататък. Това вече го надградихме с времето и с това, че доста от екипа ми го ползваше нали, постоянно, за да ме насочва, ако нещо нали, не отговаря точно, неправилно или пък се нуждае от допълнителна информация, която аз да включа. Както казах, много неща и променихме в процеса на работа, така че винаги имаше човек, който да ми сигнализира да сменя нещо или да досъвършенствам, така че да дава абсолютно точни и правилни отговори. Да. Да, спомня, че бота мина през няколко етапа. Първо го пуснахте, после в един момент се добави интеграция с резервационната система. Имате ли някакви планове по-нататъка за Фиоре, как да я развивате, какво има в нейното бъдеще заложено? Ако Да. не е тайна, естествено. Ами, ние много я популяризираме, така да кажа. Тя е неразделна част от сайта, от нашия брандинг. Така че имаме амбиции за напред да продължаваме да донадграждаме нещата. Има много функционалности, като например това новото с гласовата функция, която ми е на мен лично любима. Но и за в бъдеще ще продължаваме. Това, че я ползваме като част от резервациите е факт, тъй като търсенията основно при нас от гости са за цени, за наличности на стаи. Хотела е целогодишно работещ, така че тя постоянно отговаря, препраща ги, прави директни резервации, идват при нас запитвания чрез формите на контакт, които сме сложили също. Много разнообразни варианти, така че продължаваме да си работим съвместно с нея и да използваме максимално улесненията и функциите й.
Ти спомена за гласовата функция. Всъщност това беше подарък за госпожица Фиоре за нейния първи рожден ден. За което много благодарим. Беше Имаме си. изключително приятно да я чуем, че и А, говори. Вие всъщност станахте първия хотел в България с гласов чатбот. Имаш ли наблюдение как се ползва тази функционалност, как реагират клиентите на възможността всъщност да си приказват с Фиоре? Каква е обратната връзка? Да, имам възможността. Доста от гостите тук на място споделят, че си говорят с нея. Даже някои ме питат, вие ли отговаряте, като си мислят, че нали, наистина има човек стоящ. Но то си, нали, още при приветстването тя казва, че е виртуален асистент, така че в повечето случаи хората нали, разбират, че не е удохотворен човек или някой част от екипа. Страхотна е, аз постоянно я ползвам, тествам я и си говорим. Винаги като отворя сайта ми приветства с добре дошла и това е изключително позитивно, понеже не изисква писане, може докато шофират доста гости, примерно най-честия въпрос, който я ми споделя, че я питате кога е настаняването, в колко часа е настаняването. Това просто те, питайки в колко часа е настаняването, тя веднага им отговаря. Не е нужно нито да звънят, нито да търсят номер на хотела, нито пък съответно някой да вдигне, да отговори, да се представи всичката тази нали, задължителна комуникация, която е при 5-звезден хотел. Тя с една дума отговаря и всичко е перфектно. Да разбирам, че това е любимата ти функционалност, така? Или има друга Да, любима функционалност? освен нея имам още преди да се появи гласовата комуникация с нея. Аз много обичах секцията с оферти, която вкарахме като първа част, още като се отвори при главното меню излиза опцията, т.е. функцията с офертите. Там много ми харесва, че мога още при отварянето хората да се запознаят с специални цени, с намаления, промокодове, които внедряваме на сайта и така нататък. За мен това е изключително важно, тъй като всички оферти са и на нашия сайт, но те трябва да кликнат, докато тук им излизат, един вид ги подканя, запазете, намерете оферта, и, която е за вас, и я запазете. Изключително много ми помага в моята работа като маркетинг, като продажби, като това да на едно място систематизирано да имам всички оферти, те да се виждат, да имат описание и директно да могат да се резервират, което също е много важно. И другата ни функция е с QR кода, която изключително много ползваме навсякъде по рекламни брошури, тук в хотела на място за менюта и въобще и в социалните мрежи. Изключително улеснение е QR кода функцията. Много бързо и лесно се генерира. Ние заедно направихме едно кейс стади, точно когато Фиора навърши годинка. Тя сега порасна. Как измервате нейната ефективност? Как се справя сега? Ами тя работи неуморно, неспирно, и за нас това е най-доброто. Лично за мен и за моя екип, които традиционно след 6 часа, така да кажа 18 часа си почиваме, тя продължава да работи по цяла вечер и в моментите, в които традиционно няма никой от отделно резервации и продажби, тя успява да генерира и резервации, и да предложи, и да обясни. Така че изключително добра работа върши, спестява ни много работни часове, както и хора, които така или иначе трябва някой да обясни, да даде информация, а тя го прави супер лесно, без никакъв проблем. И наистина хората доста често мислят, че комуникират с реален образ от другата страна. Тоест, да разбирам правилно, че ефективността измервате според работата, която върши в извънработно време за екипа.
Като Не само тя целодневно, но като цяло за мен това е най-хубавото, че 24/7, т.е. денонощно, без празник, делник, тя е активна и може да даде абсолютно всякаква информация, която е необходима, както и да направи реална резервация, т.е. да осъществи продажба, което традиционно, ако е на имейл или по телефона имаме, разбира се, денонощно човек, но на имейл не отговаряме 24/7, отговаряме в работното време, така че тя няма такова и се справя отлично. каква част от обслужването на Фиоре взема използването, наличието на изкуствен интелект? Колко е важно това за чатбота? Изключително голямо за мен, тъй като тя успява или самата платформа, изкуствения интелект, само с една дума зададена, тя успява да даде конкретна информация на госта или на мен, аз като я тествам. Наскоро имахме случай с подаръчни ваучери. Само като зададеш думата ваучер и тя вече е дала информацията, която всъщност ние нямаме на сайта, даваме информация по телефона или на имейл и чрез нея, и това е супер голямо улеснение, тъй като много често ни се случва да ни питат и това е едно от нещата, които са ни като допълнителна услуга, подаръчен ваучер. Тя се справя чудесно и в тази си функция да даде информация, която дори на сайта ни не присъства. А всъщност, как клиентите стигат до Фиоре? Как разбират до нея? Как я промотират? Много различни канали. Още в началото направихме едно клипче, което пуснахме в социалните мрежи, в телевизорите, тъй като тук имаме интерактивна телевизия навсякъде в общите части и в стаите на хотела. Да, хората да се запознаят, да ги поздрави, да видят, че не е страшно да общуват с чат-бот и виртуален асистент. След това вече направихме едни банери, които са с нейния облик, като за специална оферта, за някаква акция, която за черния петък я ползвахме като образ. При нас беше черна седмица с госпожица Фиоре образ, т.е. че тя дава наистина най-хубавите и добри оферти на нашия сайт и за нашите гости. И след това вече продължихме с това да направим един аватар в Viber с стикери, което беше наистина голям успех, така да кажа. Ние между нас и тук екипа постоянно комуникираме с Viber И аз и стикери. аз. Аз И също вие? използвам нейните стикери нон-стоп с всеки. Да, най-интересно беше, че тъй като Коледа и Нова година миналата година бяха за първа година работещ хотел, направихме стикери с нейния лик, честита Нова година, Мери Крисмас, така на английски и на български. Разпратихме ги на наши редовни гости и клиенти. Те съответно изтеглиха стикерите, почнаха да се поздравяват помежду си с нея, което за нас беше наистина голямо предимство и голям успех за това, че съумяваме да продължаваме да изграждаме нейния образ като наистина домакинята на хотела. Има ли нещо неочаквано или интересно за теб във връзка с работата на чатбота? Някакви интересни истории? Да, наскоро присъствах на един спа конгрес и представяйки се с името си и длъжността, която заемам, съответно на мои партньори, колеги от различни естества на туристическата индустрия казаха: вие сте от Фиоре, чатбот. Ние, вика, ви познаваме от там. И аз казвам: това е страхотно. И самите хора асоциираха името с хотела с чатбота и госпожица Фиоре, което за мен беше голямо, изключително така интересно и достойно да кажа, че ние сме наистина първия хотел, който така добре го ползва. Винаги ме търсят колеги и така различни познати, които в периода на работата се
запознавам, да ме питат как функционира, дали е правилното решение и винаги имат едно положително потвърждение от моя страна, че това нещо работи, че си заслужава, че е правилната насока, че бъдещето се развива в тази насока. И да, много примери такива, в които включително и мен ми асоциират, че и аз съм госпожица Фиоре. Казвали са ми го много често. Така че много интересни неща постоянно с нея ни се случват и тук на място в хотела. Радвам се да чуя, че Фиора е станало нарицателно за хотелски AI чатбот. Абсолютно, да. И на така бранда, който създадахме, наистина е разпознаваем и за самото име на хотела, като се каже Каса ди Фиоре и хората веднага разпознават госпожица Фиоре като асистента, който е на разположение постоянно и дори говори. Благодаря ти за страхотната история. Наистина е много вдъхновяващо и това е една от причините защо аз много обичам госпожица Фиоре. Много е сладка и е прекрасен пример за това, че в България може да се създаде наистина успешен AI чатбот с история, с консистентност между самия чатбот и бранда и бот, който си изпълнява функциите, че дори и повече от това, което се очаква от него. Да. И ние благодарим за годините съвместна работа. Ще продължаваме всички новости. Със сигурност ще бъдат при нас така винаги приемани. Така че това е бъдещето. Работим в насока с технологиите, да сме ръка за ръка. Така че всички опции и функционалности за нас са винаги добре дошли. Благодаря.